Здравейте, почитатели на пътешествията! Препрочитайки Исабел Алиенде, открих един цитат, който нямам търпение да споделя. Искам да изживея един епичен живот. Такъв, който да изпиша с големи прилагателни. Да задраскам скучните абзаци и да подчертая правописните грешки. Точно към това се стремим и ние от Дромомания по здравната телевизия Кот Хелт. Аз съм Магдалена Гигова и ако се чудите с какво съм облечена днес, това е кимоно от японския кралски двор. А тук в ръкавите има тайни джобове, в които принцесите си слагат вълшебни нещица. Тъкмо за страната на изгряващото слънце ще говорим днес с Юлиана Антонова Мората. По скайп, защото тя е в Токио. Онова, което обаче ни различава от японица, това е възпитанието. Забелязвам, че никога няма никой да си позволи млад човек да отвърне в семейството на родителя си, на баща или майка и да му отговори. Дори да не е прав, дори бащата или майката да бъркат, момчето или момичето ще се замълчи, ще наведе глава и ще се поклони. Или да речем, пътувам за вчера в влака и виждам една група ученици. Гимназисти, превъзбудени, говорят нещо за тест, който е минал. Говорят си на по-висок глас и в този момент човекът, който стои до мен, възрастен, около 80 годишен японец, поглежда най-близко стоящото момче, кимва леко с глава, с което дава да му знак да разбере, че наистина са прекалено шумни. Момчето се обърна, извини се и на първата спирка поде всичките си приятелчета и те слезнаха от влака, след като обаче се извиниха на възрастния човек. Нямаше спор, нямаше ти какво искаш, защо да спрем и така нататък. На секундата последва мълчание. И защо е това? Защото наистина те са възпитани да не отговарят на възрастните, да уважават авторитета, да уважават онези, които са живяли повече и са допринесли за тази страна. Япония била сринат по време на Втората световна война, Токио бил наистина сринат и сега е един космополитен град-столица, който наистина се слави със своята чистота, с вида си, с голямите и красиви сгради, но най-вече с народът, който наистина върви и си върши нещата, без да има нужда да се противопостави на всяка цена и да влиза в периметъра на другия. Случайно да не каже някаква дума на криво. Няма такова нещо. Даже съм наистина и в първата книга Моши Моши Япония описвам, че този народ няма псувни, няма груби думи или ако има те се броят колкото пръстите на ръцете ми и те наистина не ги употребяват. Тези хора са възпитани. Това е което им искам да кажа. Значи, аз много неочаквано отидох до там. Островите са ми слабост. Обичам ги, харесвам ги. Харесва ми този дух, тази атмосфера, която цари по някакъв начин. Има нещо свободно. Има нещо така, една широта, която наблюдаваш и която се чувстваш като песъчинка, нали, от голямото нещо. И точно това изпитах и когато кацнахме. Още повече, че толкова неочаквано беше за нас, когато кацнахме, защото се оказа, че това е първият полет на България Air, първият чартерен полет на България Air, директен до Кабо Верде. Ама как ни посрещнаха пък? Тези хора ме грабнаха от самото начало с това толкова непреднамерено, непреднамерена доброта, веселие, как ни посрещнаха с една хубава певица, която пееше наживо на аерогарата, с грога, който ни предложиха като напитка след 8 часа полет, доста тежък и труден. И всъщност нас три пъти ни посрещаха. Веднъж вътре на аерогарата, веднъж пред аерогарата и веднъж в хотела. Ние сме тройно посрещнати. Ма ти помниш колко камери имаше? Да. Видеокамери. Пропуснахме да гледаме кабовердийската местната телевизия, за да разберем как е пристигнала първата чартерна група от България.